Съмнявам. Съмняване. Тоест 20 деца. От кои контри живе? И той е... От кои контри? Ти си бати, Дядо Божиле, като момче ходиш и привкаш. Кога ти си? Баба ли ти? Дядо ли ти? Баба Ненка. Аз съм Сей на брат ми. Дядо Доган и баба Цона. Тяхни деца са дядо Димитър най-големия, дядо Петър нашия дядо, след това дядо Васил, опълченица, баба Ненка, на дядо Божил, баба му, след това дядо Христо, най-малкият от момчетата, и Генка, която е починала на 18 годишна възраст. Баба Ненка е заболяла от туберкулоза и сестра е заразила от нея и умира преди даже баба Ненка. Тук ми се разболяла, се е заразила от нея. Разглеждаме нашия клон. Дядо Петър е имал 4 деца. Дядо Христо, най-големия. Дядо Христо, дядо Драган, вашия дядо Драган, Александър, той не е имал деца. Той не е имал деца. И баба Елена. Дядо Петър е починал доста млад, много млад, защото баба Петра, така се казва неговата жена, нашата пра-баба, казвам за нашето поколение, се е омъжила за друг мъж и от него има едно заварено дете и още природени колко чешо? Той довежда Иван Късов. И още колко се ражда? Още приражда Дончо Васил. Бастона го няма. Няма го бастона. Така че чуть Димо, след това Леля Марийка с белите коси. Ето едва вървеше. Леля Марийка. След това е Чичо Пеню. Петър се казва, но ние му казваме Пеню, а той е Петър. Този му е внука. Петър на него е кръстен. Ето, същото име носи. Петър, само че Иванов, Контро се казва той. След това е моя баща. Той също почина 85-та година. След това е Чичо Слави. Ето го той с бобето. Слави. И Чичо Мирачо, най-малкият. Най-малкият той почина тази година, януари месец. След това казваме, че дядо Сандю не е имал деца. На Леля Елена са Чичо Стоян. Той е починал. Тук има ли от негова страна? Има. Не, в момента да няма. Няма ги. Чичо Стоян. След това са Леля Петра. Тук има... Ето, двамата и сина са тук. И Иван, най-големия, и Печо. След това е Леля Величка, тя е тук. Леля Величка, да ви да си искат.
Следваща среща и да се покажеш, няма да те има. Да, Теле Величка. След това е Чичо Жилязко. Ето го и той. Те са седнали братовчеди. Те са първи братовчеди. Седнали са един до друг. И набори са. Те са първи братовчеди. Брати се сестра. Брати се сестра са от другите клончета са първи братовчеди. Така. И последен е най-малъкият е Георги, Чичо Георги. Ето, дъщеря му и сина му, който държи таблет. Следващото поколение, така, между тези клончета на дядо Христо, по линията на Чичо Димо, батко ми Христо беше морски офицер, почина през 1973 година. Беше преподавател в морско училище, завършили Ленинградското машинно училище Джерджински. След това е другата дъщеря на Чичо Димо, Свобода. Тя е тук. Води къде си? Водито. След това, по линията на Чичо Пеню, най-голямата му има две деца. Гинка. Къде е Гинчето? Ето Гинка. И Иван Контуров. Де го тук? Де го той? Ами няма нищо долу-горе. Тя ще го реставрират, ще го правят музеи. Димчик е. Негов брат е Стефан. Чего решил?
Ако бяхме почакали 5-6 минути на основната група, пристигаше. Ама, като се поди на баща ми, всички други проръстите, майка ми остава сама, с една дъщеря и хора взимаха дитяна, разграбиха го, събориха го и остана поляна. Той музея ще да бъде. Той е златар с какви не инструменти, с унчар. Както и да е. Колко години си дядо? Хайдете. Вено, четири, вено. Хайде. Стой малко. Говори. Хайде га. Добруджа. От Бугин. От Букан, от Варна, от Сегене. Аз в Лина живея. Направи. 90 направих. 94 първи. 94 пълни. Колко поколения право. Тогава учители са били Петър Димитров, който ви казах, че след Роберт Колеш ще секретар на тая Европейска комисия за Любила по Батаки Першица. Ето го красното училище. Сега обаче го направиха, аз ви казах, ама ползват се тая къща. И не е ползват за училище. Ама училищите са малко, особено първо отделение, доставят отвънка фростни, за да стане паралелката до 12. Нема млади хора, има стари хора. Нема млади хора, ми всички за навън за поминък. Тук ли млади? Ами тя получават образование и за другуват с мъжите с майката и отиват челък. Но негови челък сега не може да се преложи. Тия чари не имаме, нито с долу са полет, нито с добро си. Это го продам. Ами, това завършваме. Така, не. Бърже може да се спуснем тук надолу, без да обикаляме. Да спуснем надолу, направо на автоспирка. Или пък от селото се вижда от тук. Ето това е една хубава визга. Селото, аз да видя селото. И покажа кориите. Черковната кория, Йовков, дето говори за неговите любими кории. И той тук е седали на среща са били кориите. Черковната кория тази, тук е старченската кория, защото има черковна, защото е била собственост на черквата. Старченска кория, защото отдолу има една чешма, старчица, казва на името на това, който е строил. А пък там се виждат върховите на другата кория, те са тя циганска кория. Тия три кории Йовков е написал, фантазията му е работила, той ги е населял с разни духови, като малък, с страх ги е гледал като бучат, с страх ги е слушал и казва, че майка му по шума на кориите определя на какво ще бъде времето. Тогава нямало радио да казва, да прогнозират времето, ами по... Втори път. Аз съм от Варна, но корена ми е от Котел. Тук са все котленци. Все котленци са тук. Едно. Зависи кой е квартал на кой.
Жеравна на Котел и Котел на Жеравна. Има между Котленци и Жеравници има пререкание. Пререкание, значи подиграват вашия говор, а пък вашите подиграват нашия. Сега, моята баба казваше за Кръсто Раковски. Вътре в конах беше. И още мустаки не бяха му изникнали, па мустакати мъжи се отличава, подире му им взята в устата. Какво ще рече? Това от порите социалисти, нали? Да, значи Котленски говори. Да подиграват нашите Котленски говори. Шатоварят, че изъм една кола, Котленска къща. Викала там, кясна кола, кясна. Няма се бре, пък той бил само един козак и на халището. Подиграват ги още. Ама и вашите подиграват нашите, че викат голо, крако, доло. Говор други, съвсем други. Аз като бях преди 64 години в Странджа планина и там вместо комитето викат комитето, вместо дявол викат дявол. И после разбрах, че от ония край са прижели неплотни хора. Между тия говора е еднакъв. Там са събрани от цяла България, как няма да говоря? Как се казва? Как се казва? От Вълчанови народ, аз знам го. В Долбухин има от Вълчановите. Тонка е моя съученица. Да. Жива ли? Поздравете от Коста Данаилов, на нашия учител. Баща беше учител на Тонка и на мен, моя баща, на учителя Данаилов. Ние кога ходим? 68 години ходим от Тонки, не ходим. И нейният брат. Тук е тези въпрос, виж, тук е калаят, но те много така. Значи Вълчановите. Те се разбира, нали? Как? Луката? Луката почина. Луката е есперантист и с него ние посещаваме конгреси с Луката. Него се посещаваме. Какво е? Забравил съм. А не, знаме. Дайте, знаме, кака, синьолки бяха те. Аз съм роден в Жеравна. Баща ми написа история на Жеравна, книга 512 страници. Моя баща. История на Жеравна четири. Баща ми е писал. Баща ми даде на Йовков материали за старопланински легенди, без да му праща. Къщата освободи, който живее... Не, да, защото партия не може да се бъде. Никъде работа за партия. Оле? Ние се настояваме да се издаде. Ама, едно копче каже, кой каза копче? Сега вижте какво. Има една песен за Жеравна. Пусти Жеравнени голи таврали, голи, значи чермаш. Таврали, гиздосия, да. Празни им кишите, пълни им главите. Прилагаха Рада хубавата, вземали най-хубавата мома. Тя вече за Жеравна. Прилагаха Рада била много хубавицата на Котел, тя е прилагали, да дошла тук снаха. И за забелязване, че тук много снаги има Котел. И е обратно. Ти очи черни шерешови, кълъп ли ги плъвнал, на череша гледал. И Радената снега Тънка Фиданова, дали Дюльгер ли е делал, на Фидана гледал. Виж каква песен стара. Тя е на... Не, правят песен, правят. Например, Поп Цоню казваше сега, като дойде викали го да ми спее за Нанка Търпанка песента. Нанка Петраки срещна в изгоралата улица, че му казала, чули Петраки, разбрали Печо Дигенет. Там викат Дигенет изнесе
хайвера и маслините, шекера и бомбоните да храни къна еди коя си. Значи къна кара лицо да пее лица Нанка, тая бабата на Кръстю Раковска. Такива закачили пее. Да. Сега те намирали джеравници тук, кой знае, за по-високо и по-развители, да си се много по-високо. Ма не се отнася за облеклото, ами спомня. Виж ко, Джеравна е по-старо население. Котелци са по-късно преселени. Джеравна е още от препоробване, тук има село. Чина, чета от 240 души от Панагюрище, а друга чета за Балкана, за Котина. А чета панагюрските песни, аз през времената, като пътувах по влака и Ангел Захарев, той е Котленец, той пееше много хубаво песни. И като запее, изляза и Ганкина майка на пътя на вратата, много хубава песен, нали? Там един доктор вика, тая мъчкадарска, а пък един жечар от Пазаришкия край вика, не господин докторе, тя не е мъчкадарска, тя е панагюрска. А пък аз знам, че не е панагюрска, че котленска, значи ето връзката, песните еднакви. Значи между Панагюрище и Начи има много общо между Панагюрище и Котел. Защото са преселвани все от югоизточната България. Преселване е зорен преселване, не така доброволно. Ами минавали турски войски. Тя историята ще каже, сега се мъчат да пишат история на Котел, събрали са цял колектив. Петър Цончев, един адвокат, той е написал 3 тома история за Котел, ама нещо не дава да му надникват от историята, нещо малко табиеция такъв. И не е издавана още тя история. А пък сега те са събрали тук един колектив, всеки разработва един отдел. Те ще направят, ама он работи, знаете ли от кога работи върху тази история? Той беше интернир в София, 7 години беше в Котел интерниран и беше библиотекар в читалището. И всичко старо какво е имало, той го е така запазил и записал. Ще има и Котел история, но да видим. Да не стане много баби сила в дете. Ами, защото много се събраха да пишат история. Да ви кажа, майката на Йовков е била много приказлива. Тук да ви кажа, когато имаше вълната, хората предават жените, излизане на някой поезд така, събира се и предат, това се каже хората. На хоратата. На хоратата, на тукашната хората председателка е била Пена Бойчева, майката на... А пък нашата мала, нейната сестра пък. Вие от Горни край? Аз съм от Горни край. Ами, баба на казачка Рорев, знаеш ли? Кой да го не знае? Майка ми е от Горни край, а пък баща ми е тук от... Знаме, това казачка Рорев. В Горни край сестрата на Лелята на Йовков, сестрата на баба Пена, баба Мария се казваше. Тя също председателства на Евротат и най-много приказва. И не само приказваме, като ми някой удумват, а че за това удумване казва за оная, че тя като мине някой от злато челяк да я на бакър ще го направи. Значи Йовков не е изолирано явление, зад него има разказвачи. Ане, тук да спустим направо пред шутизм на това. Вие ходите ли на филарето? Заключена! Заключена! Хайде надолу!
Ние ходим с самоката му тонки, ама тонка нема пусна. Какво спомена? Не, окей, не? Няма да е, закачваме се, това е. Да не пишете на колата. Нека се спираме да смеде. Той се колата. А пък се имат въртовче на баща ми. Може би половината на майка му, а не на баща му на... Мария Дончева. Вчера им беше мъчно по телефони, да не се обързахме. Искат да прекъсват на рода. Ето дога! Те от нашите ли са? На баща ми. Баща първи.